Здравейте! За тези от вас, които не успяха да дойдат на Агра, нека да направим една виртуална разходка на щанда ни сега. Започваме с двете премиери, които представихме на Агра, а именно партньорствата ни с аржентинските производители Танзи, сеялки за директна сеитба и машини за съхранение на зърно Ричигер. Хедерите за царевица и слънчоглед на любимата марка Капело, която тази година чества своят 60 годишен юбилей. Двете премиери и в прецизно земеделие, най-новият модел автоматично управление от CHC NAV NH612 и по-големият дрон FP600 от Topex Gun. Както и топ моделите почвообработваща техника на марките Multiva, Farmet, Farmix и Mulcheri Berti.